Стереометрията означава геометрия в пространството. С по-прости думи казано, вместо плоски, триъгълници и квадрати, тук вече имаме обем, като кубове, призми, пирамиди и така нататък. Това е разликата. Добавяме височина и мислим в 3D. Най-често именно 15-та задача от националното външно оценяване е такава, така че не я пропускай. Това е просто геометрия. В това видео ще ти покажа как задачите по стереометрия от националното външно оценяване се свеждат до нещо много по-познато. Ще се изненадаш колко са лесни. Ако това видео ти помогне, абонирай се за канала, защото ще качвам още задачи точно по темите от националното външно оценяване за 10-ти клас. А както знаеш, не остана много време, така че хайде да започваме. Ако и при вас 15-та задача е задача от този тип, ще направим кратък алгоритъм какво трябва да направите. Първото нещо, което трябва да видите е каква е фигурата. Тук имаме цилиндър. Добре, това е първото нещо. Второто нещо е да видим какво търсите. Обем. Обема трябва да знаете, че се отбелязва с V голямо. Третото нещо е да си отворите листа с формули. Формулите, които са за повърхнен обем, се намират на третия лист с формули, най-отзад, най-отдолу. Не губете време в търсене на формули, запомнете, че са най-отзад. Прав кръгов цилиндър има обем π по r на втора по h. Връщате се в задачата и имате π по r на втора по h. Супер! Тези 3 стъпки, ако можете да ги направите в няколко секунди, ще е перфектно, за да не губите време. След това четете си условието и виждате, че имате ос на сечение, което е правоъгълник. Т.е. това ABCD е правоъгълник с диагонал 7 и страна 5 см. Т.е. тук 5 се явява височината на цилиндъра. Трябва да намерите радиуса. Радиуса на основата, в конкретния случай AB е диаметър, който е 2 пъти радиуса. Какво може да направим? Ъгъл ABC е 90 градуса, съответно виждате, че се образува правоъгълен триъгълник ABC с хипотенуза и един катет. Така че директно това е знак за Питагорова теорема за триъгълник ABC. Започвате с хипотенузата. Хипотенузата е срещу 90 градуса, т.е. 7 на втора е равно на другите две страни на втора степен, т.е. 5 на втора плюс 2 пъти r на втора степен. Това е 49, което е равно на 25 плюс 4 пъти r на втора. Когато имате по този начин произведение по единто на втора степен, повдигате и двойката на втора и радиуса на втора степен. Неизвестното остава от една страна с коефициента си, т.е. става 24 равно 4r на втора, защото 49 минус 25 е 24, делим на 4 и r на втора го получаваме, че е 6. Т.е. директно може да си заместим, че това е π по 6 по 5, което е 30π. Супер, хайде сега да упражним алгоритъма и за следващата задача. Пада ви се такава задача на 15-та задача. Имате какво? Конус. Супер. Търсите обем на конус. Отбелязвате си го тук. Обема е равен. Отивате си във формулите. Най-отзад, най-отдолу. V е равно на конуса на 1/3 π по r на втора по h. Връщате се в задачата. 1/3 π по r на втора по h. И сега вече се оглеждате какво ви е дадено. Имате си височината, която е 12 см и отново нямате радиус. Радиуса в конкретния случай е АО и ОБ. ОБ, щом е радиуса, отново виждате, че имате правоъгълен триъгълник с хипотенуза дадена и един катет. Търсите другия катет, който ви е радиуса. Т.е. правите Питагорова теорема за триъгълник ОБЦ. Започвате с хипотенузата. Хипотенузата е срещу правия ъгъл, т.е. 13 на втора степен е равно на 12 на втора степен плюс r на втора степен. Това е 169 е равно на 144 плюс r на втора. R на втора е 169 минус 144, което е 25. От тук взимаме само положителност, защото радиуса няма как да бъде отрицателен, т.е. R е 5 см. И си заместваме V е равно на 1/3 π по 25 по 12. Съкръщаваме си 3 с 12 става 4, т.е. 2 е π,
25 по 4, 25 по 4 е 100 по пи кубични сантиметра. И остана последната малко по-трудна задачка за финал. Имаме пирамида. Търсим отново обем. V е равно. Отиваме на формулите. Обем на пирамида е 1/3 B по H. Където голямо B е лицето на основата. За B голямо формулата варира в зависимост от това ни е основата. В конкретния случай ABCD виждаме, че е правилна четириъгълна пирамида ABCD. Това означава, че основата е правилен четириъгълник. Тоест, основата е квадрат. Това означава, че страните AB и BC са равни по 3 корен от 2, а ъглите са по 90 градуса. Супер! Вече може да намерим лицето на основата, тъй като лице на квадрат е страна по страна, т.е. 3 корен от 2 по 3 корен от 2 или 3 корен от 2 на втора степен. 3 корен от 2 на втора степен се смята като подигнем и тройката на втора, което прави 9, и корен от 2 на втора, което е 2. Т.е. лицето на основата е 18 квадратни сантиметра. Сега остана да намерим височината. Височината в случая е МО. МО, щом е височина, значи спуска прав ъгъл към основата, която е квадрат. Добре. В кой триъгълник е МО? В триъгълник МОЦ, в който ни е дадена поне една страна, която е 5 см. Триъгълник МОЦ виждаме, че е правоъгълен, така че директно използваме Питагорова теорема, както до сега. Само, че виждаме, имаме единствено и само хипотенузата. За да намерим МО, тъй като това е неизвестното, трябва да намерим и другия катет, ОЦ. ОЦ как ще го намерим? Трябва да го включим в триъгълник, в който ни са дадени повече неща. Само, че в триъгълник БОЦ пак много малко неща са ни дадени. Какво знаем за АЦ? АЦ е диагонал в квадрат, т.е. АО и ОЦ са равни и може да разгледаме правоъгълния триъгълник АБЦ. Той се явява правоъгълен, равнобедрен триъгълник и може да намерим хипотенузата АЦ. Щом я намерим, това означава, че сме намерили ОЦ. Така че първо ще направим Питагорова теорема за триъгълник АБЦ. Хипотенузата е АЦ на втора е равна на сбора на квадратите на другите две страни, т.е. 3 корен от 2 на втора плюс 3 корен от 2 на втора. Ето тук вече сметнахме колко е 3 корен от 2, така че направо си го заместим 18 плюс 18, което е 36. Щом АЦ на втора е 36, значи АЦ ще бъде 6, защото е положително, не може да бъде минус 6. Добре, имаме АЦ, че е 6, т.е. АО и ОЦ са по 3 см. И вече може да направим Питагорова теорема за триъгълник МОЦ. Имаме 5 на втора е равно на височината, която търсим на втора, плюс 3 на втора. Височината ще бъде 25 минус 9, което е 16, т.е. височината е 4 см. Заместваме си 18 по 4 по 1/3. 3 с 18 става 6, т.е. обема е 24 кубични сантиметра. Това бяха задачите от темата за стереометрията. Надявам се, съм ви доказала, че не са толкова трудни, колкото изглеждат. Даже напротив, не се отказвайте от 15-та задача, защото само с една Питагорова теорема, както видяхте, може да я решите. Ако имате някакви въпроси, задайте ги в коментар и очаквам да се абонирате за канала, ако желаете още видеа по темата за национално външно оценяване. Поздрави и до нови срещи!